Поводът е идеята на Дан Човечков да се съберат всички тези наши звезди в Сливен на рождения му ден на 9 юли и на 10 юли да ги видим така в един демонстративен матч за в чест на 15 години от победата над Германия, детурнирането на световния шампион в Нью-Йорк преди 15 години. Поводът за тази пресконференция не е нещо да се връщаме назад във времето или да си говорим, просто идеята е от името на Лечков и Наско Сираков и Милко Стидунов и всички колеги да ви поканят на тържествата на петък на 10 юли и на 9 юли в Сливен, когато така в типично в както беше на американското лято, в импровизиран стил, но с класа и с запазена марка, да направят някои състезания по джитбол, по тенис и да играят демонстративен матч. Искам да дам думата на Лечков първо, като домакин на проявата. Не, трябва да като домакин, а после... По-малко ще говоря аз. Благодаря. Аз искам първо да благодаря на Владо Памуков, че се заеде да организира всичко това. Както и тогава беше покрай нас и така поя доста негативи той покрай нас от ваши колеги. Това напълно естествено в кръга на шегата. Искам да се популяризира преди всичко играта в футбол и с по-положителни така емоции и по-положителна нагласа да бъдем към днешния футбол. Дай Боже, за да напред да имаме повече радости. Затова казвам, че абсолютно всички са поканени. Ход свободен ще бъде. Разчитаме на вас да се популяризира играта в футбол, още веднъж да повтарям. Благодаря. Ако има някакъв въпрос, ще отговарям. Емо, искам да кажа нещо и той за... Какво да кажа? Благодаря на всички, че уважихте така тази инициатива на Данчо и на и тук колегата. Най-важното е, наистина Данчо каза, най-важното е да популяризираме футбола, защото чрез футбола и спорта всички нацията като цяло така се развива в добро направление и дано ние да помогнем това колко се може повече деца и хора да спортуват. Това е. Насо? Да, нищо не искам. Наско, после ще го питате дали ще се връща в Левски, сега да кажеш за... Ами аз искам само да първо да поздравя Данчо за тази инициатива. Един хубав повод след 15 години да видим колко сме понапълняли, поокуцяли повечето от 94-та година. Не вярвам чак толкова да ви харесат матча, който ще играем или джитбола, но при всички положения, ако след това останете да ни видите на маса как се представяме, ще бъдем много по-добре. Само да ви кажа, че и за масата сме се подготвили. Винпром Карнобат са подготвили специални награди за победителите в тенис турнира, в джитбола. Генерален рекламодател на събитието е Корпоративна търговска банка. Александър Христов, директора на маркетинга, е тук. Банката е решила да бъде генерален рекламодател след инициативата, която направи за честването на годишнината от Парк де Пренс, като едно естествено прелюдие към американското лято и затова те ще бъдат партньори в това начинание. Очаква се всички от Златния отбор да присъстват. Прави се всичко възможно да дойде и от Южна Африка. Христо Стоичков има резервации. Чака се президента му да се върне от Швейцария, за да видим дали ще се осъществи да дойде за ден и половина. Данчо не знам дали ще е говорил с Бойко Борисов, дали ще бъде на матча. Сега ще му дам думата. Значи само няколко детайли. Смисъл такъв, че казах преди малко и на вашия колега Данчо. Каква е програмата първо? От 6 часа играят Сливен и Черноморец, сегашните младите отбори.
от 7 ще бъде вече разделен някакъв състав. Ще го видим, ще го умолваме с господин Денев, сега говорихме как да се направи. Затова, че ще имате възможността да заснемате, които са с камерите в визии там. А дали ще дойде най-актуалният политик в момента, ще го изкоментираме, ще дадем допълнителен отговор, но го чакаме. Приготвили сме му фанелка. Рядко премиерите идват на крака, ама сега ще се постараем да дойдете. Още не е станал премиер, затова, че ще се радваме, ако дойде, да му дадем задача за спорта за напред. Ще поканиш ли на рождение си, да, журналистите? Аз не каня никой. Винаги съм казал, който уважава името Йордан Лечков. Не, не, Йордан от ден са кани. Моя рожден ден до сега не съм канял никой. Така че който иска да заповяда. Свободно. Без подаръци. Благодаря и подаръци. Без подаръци. Без плюкове. Искам само да допълня, че всичко това